Кръгът е счупен. Ето че трофей от Лига Европа отива при Тотнъм Хотспър. Тъй като моята прогноза беше 2-1 за Тотнъм, но свърши 1-0 за Тотнъм с гол на Брайан Джонсън, който според мен беше автогол, но явно се го зачели на негово име. Матча беше нормален матч, не беше чак толкова интересен, но накрая Манчестър Юнайтед доста натисна в добавеното време, но не можаха да вкарат. Феновете на Тотнъм се израдваха на един пропуск на Каземиро май с ножича. Все едно са вкарали гол и да, матчът беше доста страстен, особено ако си фен на Тотнъм, сигурно ти е било доста приятно, но най-се радвам за един човек и това е Сон. Този човек спечели първия си трофей с Тотнъм. Той не се отказа, не като Хари Кейн да отиде другаде за трофей, не като повечето футболисти, които напуснаха Тотнъм. Той остана до самия край, за да докаже, че всичко е възможно. Ангел Постекоглу сигурно ще бъде уволнен до края на сезона. Но ще бъде разбираемо, но все пак спечели Лига Европа и класира Тотнъм за Шампионска лига, което е доста добре за Тотнъм, но не знам как ще се представя в Шампионска лига, но изпълни обещанието си, че винаги печели трофеи във втория си сезон. Играч на матча според мен беше Викарио. Викарио според мен е играч на матча, защото той правеше доста добри спасения и на моменти даже можеше да стане резултат 2-1. Но да, това си е лично мое мнение. Тотнъм имаха и доста проблеми, заради повечето хора мислят, че Юнайтед ще спечелят, защото ги нямаше Кулушевски, нямаше ги Мадисън и повечето футболисти бяха контузени, но Тотнъм успя да се пребори и да грабне трофея от Лига Европа. Честито на всички фенове на Тотнъм. И това беше всичко от мен. Ако ви е харесало видеото, може да го лайкнете и да се абонирате за мен. И чао!